Механиците се заемат, аз се ядосвам. Ще си тръгна с колата на 100%. Започвам с проблема, не знам къде да го търся. Колата ми не върви, човек се чудя къде да я върна. Се вих пепълни. Тези мезгори обаче са като машина, всичко става бързо. Аз съм сервиза на аутозон, пак тук не знам. Автомобила ми не пали, но не се давам. Механиците се заемат, а аз се ядосвам. Но ще си тръгна с колата на 100%. Започвам с проблема, не знам къде да го търся. Колата ми не върви, че чак се чудя къде да я върна. Сервизите пълни, тези ми истории обаче са като машина, всичко става бързо. Аз съм сервиза на аутозон, пак тук не знам. Автомобила ми не пали, но не се давам. Механиците се заемат, а аз се ядосвам. Но ще си тръгна с колата на 100%. Поглеждам към екрана, компютърът е включен. Обаче не се плаша, ще направят нещата правилно, това е ясно. Аз съм сервиза на аутозон, пак тук не знам. Автомобила ми не пали, но не се давам. Механиците се заемат, а аз се ядосвам. Ще си тръгна с колата на 100%. There's no people in the body on my shirt.